Сега ще ви покажа как се разглобяват повдигачите. Избираме си поредния. Сега ще дам на брат ми да държи камерата. Дръпни се от малко по-далече, брат, искам да се вижда. Вижте какво изтича отвътре, то е прекрасно. Хоп. Почистваме доколкото е възможно. Погледнете за каква мърсотия става въпрос. Много внимавайте да не изгубите частите. Изключително дребни са. Зъболекарските инструменти са много полезни в случая. Тук е най-финната част. Вътре има една пружинка. Микроскопична е. Така. Сега ще сипеме кореселин. Ела, брат ми, насам да покажем къде ги чистиме. И в последствие отиват в ето тези чашки в ултразвуковата вана. Може би се вижда как ври вътре. За сега толкова.